Студио! Дами и господа, благодаря, момичета, благодаря ви, че бяхте наши гости. Заповядайте. Продължаваме, дами и господа, с бъдещ голям концерт, който се задава в София, с звезди от любими български певци, ще зарадват публиката на 18 октомври в зала 1 на НДК с концерт Обич и песен. Поканих неговия инициатор и организатор, когато наричат менеджера на звездите, Евгений Боянов! Така, малко оттам минавам, ама сега така ще. Аз ще си намеря пътя. Рано или късно всеки си намира пътя в този живот. Ето, Евгений намери своя път към звездите. Или са много капризни звездите? Я кажи, капризни ли са не, звездите? Не, поне тези, с които аз работя, не. А те са една дозина. Я да ги изборим. Участниците в концерта предлагам. Именно. Защото работя и с други, но няма как с абсолютно... дай да ги следем само от участниците. Йорданка Христова, Тони Димитрова, Силвия Кацарова, Роси Кирилова, Теди Кацарова, Тони Касеве, Мими Иванова и Развигор Попов, Петя Билклиева, Дует Шик, Елвира Георгиева, Нелина, Роси Борджиева, Майя Нешкова, Мария Петрова, около 14. Така, току-що, дами и господа, чухте една дозина съзвездие от любими български изпълнители. Исках и тебе да включа, но нямаше място за следващия път. Аз, вас, освен, тогава мога да се появя на края, да внеса букетите, не знаеш, на края на концерта и казва цветя от... Да. Еди кой си. Цветя. Добре, от... Добре, правим го, няма проблем. С най-голямо удоволствие. Разбира се. Аз съм имал честа така да бъда домакин на част от звездите, които ще бъдат на тази сцена, зала номер 1, в моето предаване. Впечатлен съм. Тези хора как са запазили спокойствие при положение, че по никакъв начин държавата, да не казвам, им беше обърнала гръб години наред. Той продължава да е така. Сякаш. Още нямаме по-тъжно. Субсидии, още нямаме по-тъжно помощи, но пък хубаво е, че салоните са пълни, хората обичат тези певци. Това са нашите звезди, бе. Как може така държавата да им обърне гръб? Направо не мога повярвам. Ти представи си тези всичките изпълнители, които ти избори, ако работеха на запад или на изток или на където искат. Според мен по друг начин. Със сигурност. Защото виждам, че българската публика ги обича. Обожава ги, да, абсолютно. Да, ние пак да ги подканим. Лятото ни турне, всъщност, да. На 18 октомври е заключителният концерт на лятното турне Обич и песен, което премина през няколко български града. Навсякъде са с първостоящи. Искам да се похваля, да. Навсякъде имахме първостоящи, което говори за... И ние сега ги подкамваме, да се окаже, че няма билети. Все още се намират. Така че побързите, дами и господа, все още има билети, ама ако изчакате още една седмица... До кога. Да. Да. Защото е бързо. 18 октомври, его е. Стати, абсолютно. Стати месец и да, докато се усмихнеш, ще се озъбил, както казват. Ти отново сега успях, пак казвам, стара информация ли, защото чух за предишните именно, гости. Именно, да. Аз извинявам предварително, да, но някъде прочетах, че от съвсем млад общуваш с родни звезди, попадайки в телевизията. Как се случи това? В телевизията, попаднах случайно. Аз работех всъщност първо тук, в тази сграда. Имаше една друга новинарска телевизия, която закриха 2009 след тогавашните избори и моя приятелка беше разбрала, че съм останал без работа. Така, коя телевизия бяха? Това е парк хотел Москва. Повечето хора. Да. РЕ-ТВ. Имаше такава телевизия на времето. Да. Боже. Да, работех. Това ми беше първата работа, след като завърших, но само 3 месеца изкарах и моя приятелка ми се обади и каза, че има така вакантно свободно място в тази музикална телевизия, в която 6-7 години прекарах. И това ми даде възможност да общувам не само с фолк певици. В каква сфера работиш в телевизия? Аз бях техническо лице, всъщност. Бях, да, ефирен оператор, но и музикален редактор също време. Знаеш като кой, сега отварям една скоба, Харисън Форд е започнал в голямото кино като сценограф. Някакъв, всъщност, даже дърводелец е бил. Да. И така, леко аз нямам амбиции да излизам на голямата сцена, така че...
Харесвам си ролята, харесвам си работата. Ти си вече на голямата сцена. Извинявай, тези звезди, кой ги води там? Извинете. Кой ги води там? Да, но ги водя там. Еми, пак си там. Не съм пропял. Няма да. Добре. Не си искал, не си го пожелал. Може да пееш. Какво? Не си искал, не си го пожелал. Ами, Васко, интересното е, че... Не, чакай. Еми, не, първо трябва да поискаш да го пожелаеш. После като го пожелаеш, може да го направиш. Искал съм, пожелавал съм, пял съм на всичките тия певици, които изредих, понеже пътувам с тях и всички са на мнение, че не са чували по-фалшив от мене. Не, Васко. Айде, ние може да направим дует. Аз също пея много хубаво фалшиво. Не правя колаборации солово. Да. Само добре. На тях в колата. Добре, нека оставим. И твърдят даже да. Джорджано е единствената наскоро, легенда. Една от тях каза, уникален си в това, че един верен тон не можеш да хванеш. Да. Така че затова си гледам моята работа. Как успяваш да влезеш под кожата на големите звезди? Защото много съм впечатлен от това как си стигнал до Кичка Бодурова. До Кичка? Която после, доколкото знам, тя е мостът между... нея и великата Стоянка Матафова. Да, така е. Кичка ме запозна. Ами Кичка е първата певица, с която работя. Как съм стигнал? По естествен начин. Не е било самоцел или болна амбиция. Всъщност аз я харесвах още като ученик. И с моя братовчет изчакахме пред радиото, имаше интервю. Искахме да се запознаем. И понеже смятах, че няма да обърне внимание, просто е така някакви двама невъзпитани нали? Да закачат. И тогава се занимавах и с програмиране и реших да й подаря чисто нов сайт, нали, по този начин да... Стига, ама какво? Да. Как стана? Добър ден! Здравейте, извиняваме се, че ви притесняваме. Тя така погледна малко особено. Представихме се, казахме, че сме сайт. Дошли просто за снимки и автограф и паралелно й подарявам сайт, занимавам се с това. И така започна познанството. Не ви възприекат някакви хакери, да я знам. Не, беше учтиве. Подаря нещо. Не. Ние нямахме вид на хакери или на някакви съвсем... Не, те нямат вид, повярвай ми. Оп, момент, и ново бюро имам. Да, то са мести. Няма проблем. Аха. И така, лека по лека, всичко по естествен начин. Аз никога пък не съм имал изобщо в съзнанието си мисълта, че ще работя с Стоянка Матафова. Тя беше на 90, когато започнах да работя с нея, представи си. Когато дъщеря и муки да каза... Аз си мислиш, че много преди това си започнал... Не. 7 години. Тоест... Почти 8. Тя почина на 98 без 2 месеца. Тоест последните... Но как си представиш 3-4 години? Да си с най-голямата българска актриса и дъщеря да ти каже, майка ми също има нужда от менеджер, Кичка си е в Америка, защо не се захванеш и... Естествено, това е невероятен шанс, но тя все пак беше на 90. Една твърде достолетна възраст. Как каза? Как стана там? Ми поканихме как после тя? Стоянка ти каже, Евгений, айде! Всъщност дъщеря й беше тази, която... Муки. Да, Муки. Муки и така. Стоянка вече си имаше театралните постановки с частен продуцент, с сатирата. Съответно, аз нямах и опит в театър и не съм имал. Но се роди спонтанна идеята за книгата, биографичната Добър вечер, столетие мое, която направихме и с която обиколихме много градове в страната. Всъщност, моята работа с нея беше, освен да менажирам и контролирам другите изяви, и театрални, и публични, и медийни, да пътуваме и да представяме книгата, аз като водещ, Муки като автора, Стоянка като главно действащо лице. И интересното беше, че първо беше на вход свободен, общините поемаха разходите и ресурса, за да може достъпът да е свободен. И другото, Стоянка никога не е играла на вход свободен, винаги е пълнила залите на билети. Това беше като реверанс към публиката. И другото интересно беше, че тя за първи път не влизаше в нечий образ персонаж, а и говореше за себе си и всъщност представяше Стоянка му там. А мислил ли си да направиш една антология сега с звездите, с които работиш? Мен би ми било интересно като читател да разбера какво се случва зад кулисите, как е минало турнето. Какво мислят тези хора към днешна дата? Една Роси Кирилова, една Силвия Кацарова. Може би след още някоя друга година имена, ще имам повече материал и повече... Наскоро беше доста горещо около тях. А мисля, че и около Здравко и Катя от Ритон беше във връзка. Заради извиняйте. Ще... Да. Нали така? Да, точно така. Беше доста нажежено. Да. Ето ги... винаги покрай някой естраден певец е нажежено. Дали ще са квоти, дали ще са държавните помощи, които дадоха преди време, дали ще е мижевия интерес между Кичка и Панайот, винаги има нещо в бранша. Да. Вярно, че Кичка и Панайот бяха така, сценаристи на... Да. Там всичко наред ли е вече? Или... Мисля, че да.
Затихна интереса, спря да се шумя. То всяко такова чудо е за три дни. Тепа на стари години може ли такова нещо? На стари години. Ама не знам, те си нямам знаят към най-добре. Този скандал, нямам отношение. Да. Звездите също имат. Да. Имат нужда да покапризничат малко. Абсолютно. И че те са много готини. Стига. Те са дали такива хубави песни на България. Безспорно. Те са турнето нашите, също те са нашите дипломати, между другото, както футболистите и нали, спортистите, не само футболистите. Те представят България особо в най-хубавия по начин и нюанс. Нещо специфично ще има ли в тази заключителна част на това турне на 18 октомври? Ще има, разбира се. Искам ми се това да не е типичния, така, аз казвам естраден, въпреки че певците не обичат много тази дума, предпочитат поп-музика, но за мен те са естрадни певици. Аз не смятам, че естрада е лоша дума, но няма да е този типичен поп-концерт, да го наречем, на който са свикнали така да се радват зрителите в последните години, тъй като искам да бъде по-различно. Ако очакват от Петя Бояклиева «Баба ми е фаталната жена» или «Пролет», може да се изненадат, защото ще чуят нещо друго. Същото важи и за други изпълнители. Бери, искаш да пита нещо или се бъркам? Дигаше ръка, така в периферията. Добре, ще задам тогава въпрос. Аз също имам, ама дай задам. Да. И само да кажа, кое е също различното. Например, поканил съм изпълнители, които нямат активна дейност в последните години, като извинете, като Роси Борджиева, да, прекрасна зимна ваканция, да, като Елвира Георгиева, която също отдавна така преустанови активна музикална дейност, но всички помним мнения, Куминочи Стачи, други златни хитове. Нелина в областта на фолклора също, Мария Петрова в областта на старите градски песни. Ще бъде по-богат и различен концерт от типичните сборни концерти, правени в последните години. И бягам от златни, вечни, мега, гига, просто обич и песен. Това са двете думи. Да, вярно, че много често ги виждам на плаката такива супер, ултра! Няма необходимо, защото афиша говори, да. Обич и песен, това са двете ключови думи, които обобщават съдържанието. Любовта. Така че очакваме ви с обич и песен на 18 октомври в зала 1. Абе, поне 2 часа със сигурност. И половина. Уоу, 2 часа. И ние ще бъдем там, нали така? Разбира се. Ама аз питам вас. Защо издаваш сега? Момент. Как? Защо издаваш? Ти трябва да ни водиш като бенд. Ама как? Различни... Разбира се. Да. Ама трябва да побързам още. Утре сутринта отиваме за билети. Да. Понеделник. Да отидеш, да. Утре е понеделник, отварят. Защото е Евгений, той се... Ще е хубаво на него. Той аз се загледах, докато организатор, да, продуцент. От тебе се загледах в този интересен бенд «Женско царство». Между другото и моето турне е цяло от жени. Те бяха 8 девойки. Нямаше мъже в лятното турне. Сега има няколко изключения, но пак са така, част от група, да речем, в Тоника СВ, Тео и Драго, Дуетче, Краси Гюмезов и Мими и Развигор всъщност. Само трима мъже. Кажа, те са следващите поколение. Да, много се загледах, много интересно. Както ги гледаш, те са следващото поколение, за които ти е пак в ролята на продуцент. Ще трябва да правиш. Искаш да кажеш, че не са достатъчно пораснали, за да дойдат в моята група, идват... така ли? Значи, като тези продавачите на. Не, има предвид, че Трио Елеганс, след там Миро, Графа. Това са следващото поколение, които ще им се трябва да им се правят юбилейни концерти. Нищо не казвам, с любов го казвам. Ние сме от състрадание в това предаване към Васко. Според мен той затова иска такъв дамски екип, защото колкото и да ни дразни, ние силово не можем да го... Трябва да ти кажа, за един изключително талантлив продуцент, още от сега трябва да си представи как ще изглежда юбилейния концерт. Леле, добре. Прав си. Времето лети много бързо. Както и разговора ни в това предаване, Евгений. Много се радвам, че ми беше на гости. Аз също. Така, дами и господа, както казахме, зала номер 1 на НДК, 18 октомври, ще се видим. За мен беше огромна чест да ви представя Евгений Боянов. Идвам да те изпратя. Чакай, че сега тук съм с едни огради. Тук мога една козичка си гледам. Между другото. Абсолютно. Да. Евгений, радвам се. Благодаря ти още веднъж. Заглянете, Трио Елеганс, вие сте.
Дами и господа, това беше всичко за тази вечер. Ще се видим с вас следващата неделя от 21 часа по телевизия Евроком. От мен приятна вечер. На къде да излезна се? Спомни. Този човек трябва да слезе от тишина. Become large and the light that you shine can be seen.